Хора, пишете, ако искате да правя поредица за Animal Hospital в Roblox. Хора, пишете, ако искате да правя поредица за Animal Hospital и ако искате, може да ви видите аватара в Roblox, но трябва да играя с мой приятел, но ако искате да почнем с моя приятел такава поредица, пишете в коментарите на това видео. Ако не ви харесва това за Animal Hospital, може да ми дадете други игри в Roblox и да ги потърся. Ура! Ама... Общо взето, ако направим поредица за Animal Hospital, ще я правя от събота до понеделник. И ако искате да правим поредица за плюс One Speed Keyboard Escape, естествено, аз съм на Laurel 2 вече, може да я играем от вторник до сряда. Ми дайте други игри, дали искате да играя, но първо ще видим дали искате дали искат да станат поредица и другите хора. Пишете просто в коментарите. Чао!